Хора, аз съм... Стефан тук ще си щупи стария телефон. Мен не ме интересува и затова ще игра с Stumble Guys. Прави дисплея, между другото. Браво. Дисплея вече, хора, е наобратно. Айде, готов. Готов е за експлоатация. За колко ще го даваш? Една стинка ли? 10 лева търся на телефончето. Само това отдолу трябва да му да сложа. Найс. Айде, дай, коментирай сега, за какво ти го направих аз този канал. Не си му го правил ти. Аз ти го направих. Добре, да, хайде, то за режи стана това стана. Ако искате да правя още видеа на Stumble Guys и на Brawl Stars, има шанс да направя едно видео на Brawl Stars. И едно видео и толкова. Тук ще направиш най-добрата си победа. Да ти от колата. Готово. Училище за начинаещи. Пича просто изчупи телефона от всякъде. И нищо, дайде, то какво не се вижда. Не бе. Сега ще видим дали отново ще направим победа. I like you with a kiss me. Ами то Кучка. просто така също. Аз Оправи си го. 10 лева търся на телефона. Добър е за разговори. Щупен е, перфектно е щупен. Идва с отделна поставка. Поставяме. Дай и другите части. Мисля, че наистина телефончето е в доста добро състояние. Аз наистина съм очарован от модела. Чекай, искаш да почнеш да го видиш, защото това е много тъпо. Дошли по-скоро на Brawl Stars, защото нищо това видео... Ти нищо не коментираш. Какво да коментирам? Давай да коментирай нещо за играта. То ме бусна. Тук ще не направи Виктор, защото се блъснах в стъпата купчена стена. Чекай, искаш ли ново видео да направиш? Това не се знам, ще не става. Абе, остави. Това ми е първото видео. Сега дали ще направим трика, който много време преди малко бях направил. Направих трикът, брато! Още веднъж го направих, брат. Аз съм Jesus. Телефона има завод. Какво означава това? Брата се съзвън. Брато? Не, пак не направих трика, защото скочих по-късно и си удари главата право в стената. Абонирайте се за неговия канал веднага. Горкичкият телефон. Хора, той ще щупи изцяло стария телефон. Епитет. Искам да видя... Айде! Искам всъщност да видя, нали телефона има истинска камера. Камерамен. Да го махнем. Сега да видим дали ще направим трикчето, пикчето, пичката. Не. Пак скочих по-късно. Значи аз се правя, че съм много добър, но съм едва си бота. И чао.